уважаеми жители на Пасарел! За поредна година се събираме тук, на тази дата, да почетем паметта на един от многото велики български синове, капитан Димитър Списаревски. Човекът, който показа как се живее и как се умира за родината. Защото той показа, че делата обезсмъртяват личността. Че само чрез дела, а не голословни думи, един човек може да покаже на един народ, на един свят, как се защитава чест, достоинство, гордост и родина. Това се е случило само преди 72 години. За съжаление, през тези 72 години много хора се опитаха да потулят, да замажат паметта за Димитър Списаревски. Но идеята, спомена за него се възражда. Възражда се чрез редица инициативи, които през годините ние от ВМРО провеждаме тук. И не само. Миналата година открихме паметника в центъра на селото на Димитър Списаревски. Мястото, на което няколко метра по-нагоре части от него, за жалост, се разпиляват над това село. Орлите умират в полет. Това са думите, които отъждествяват летеца, героя Димитър Списаревски. В наши дни ние сме длъжни първо да съхраним паметта за него, да продължим традицията, защото както се прекланяме пред личността на Списаревски, така ние се прекланяме пред качества като дълг, чест, достоинство, родолюбие, гордост и най-вече саможертва. Това, което ни липсва в наши дни. Саможертвата, чрез която се защитава род, родина, отечество, България. Аз като учител по история мога да ви гарантирам, че за жалост в учениците по история в наши дни няма нито една дума, нито един ред за този човек, за тази личност, за неговото дело. Въпреки това аз разказвам на децата в училището какво е направил той. И това трябва да продължава. Всеки от нас е лично ангажиран, всеки е задължен да продължи тази традиция. Всеки трябва да бъде съпричастен с проблемите на България, с проблемите на българския народ. И някой може тук да твърди, да каже, че това е отживелица, да почитаме исторически личности, исторически събития. Не! На това трябва да се гради. Това е основата, върху която ние трябва да изградим една наистина национално отговорна държава и социално справедлива. За всички нас, за нашите деца, за нашите баби, дядовци, за нашите родители, за нашето семейство. Семейството като градивна част от българското общество. Във всеки дом, във всяко семейство, във всеки град трябва да бъдат почитани паметните знаци, да се съхранява паметта за миналото и то за героичното минало. Защото той изгражда характер. Той изгражда образ на нашата нация, на нашия народ. Димитър Списаревски точно това направи. Накара България да има лик пред останалия свят. И точно този бомбардировач, в който той се врязва, един от оцелелите, по-късно дарява своите ордени за храброст на майката на Списаревски. Един чужденец идва в България и прави своето признание към българския народ. Небето над София трепне в смутна тревога. Надвитуше шумно мотори в мрака ръмчат. Страната ни няколко пъти нагло делиха. Сега я наказват отново с бомби и смърт. Бомби и смърт. Но има герои
битка с чест да умра. Показват се вече летящите крепости в мрака, пикират надолу със своя ужасен товар, но врязва се в тях безпощадно героят. Небето превръща се в жертвен олтар, жертвен олтар. Очакват врага и се готвят с гърди да го спрат, но има летци устремени, които готови са в смъртен таран да умрат, готови са в битка с чест да умрат. Българската авиация за отбраната на София, едно от летища, което отговаря за тази отбрана, е летището в Божурище, откъдето започва първия и последен боен полет на Димитър Списаревски. Може би съдба или предзнаменование бил фактът, че неговия Месершмит не е искал да запали точно на този ден, в този момент, когато той се опитва да излети от Божурище. Той сменя своя самолет, като поема по пътя на вечността и безсмъртието. Англо-американските бомбардировачи са пресрещани тук в подстъпите на София. Целта е те да бъдат атакувани и бомбите да бъдат пуснати в ненаселените места, като се целят с най-малко жертви. Българската авиационна част е значително по-малка от съюзническите. Небето над София трепне в смутна тревога, надвитуша шумно мотори в мрака ръмчат. Страната ни няколко пъти нагло делиха, сега я наказват отново с бомби и смърт, бомби и смърт. Очакват врага и се готвят с гърди да го спрат, но има летци устремени, които готови са в битка с чест да умрат. Показват се вече летящите крепости в мрака, пикират надолу със своя ужасен товар, но врязва се в тях безпощадно героят. Небето превръща се в жертвен олтар, жертвен олтар.